Негово високо преосвещенство Неврокопски митрополит Серафим даде първото си официално интервю за 2019 година, специално за зрителите на телевизия Запад. Духовният водач на 300 000 православни християни в Неврокопска епархия, по последно преброяване, направи анализ на събитията в духовен аспект на изтеклата 2018 година в рамките на своя диоцез. От темите, касаещи живота и дейността на Българската православна църква, митрополитът спря внимание на три важни теми – новите промени в закона за вероисповеданията, отхвърлянето на Истанбулската конвенция и проблема с Украинската православна църква. Цялото интервю ще бъде излъчено в един от броевете на телевизионното предаване «Духовно огледало». Чуйте първи част от това интервю. Доста значимо и беше в така много... Медии беше определено и като събитие на годината, което дори от международно значение, това е отхвърлянето на Истанбулската конвенция, така наречена с това име, което до голяма степен беше постигнато благодарение на позицията, с която излезе Светия Синод на Българска православна църква. Главата на Западната църква ще посети България. Как ще бъде прият от Светия Синод? Между другото, исках и да ви попитам, какви са взаимоотношенията ни с Вселенската и Руската патриаршия? Ще започна втори въпрос. Взаимоотношенията са такива, каквито са били досега. Нямаме нарушения в взаимоотношенията си, дай Боже и да нямаме. И тези проблеми, които се породиха през изминалата година, те имат своята предистория в доста години назад, но се надяваме да не повлияят, да не попречат на нашите взаимоотношения като между сестри православни църкви и напротив да може и ние да имаме своя принос в преодоляването на проблема и на кризата с Украинската православна църква. По отношение на посещението на папата в България, нашата църква не за пръв път ще приема римския папа и това се става по установен ред, нали, на църковната дипломация, който не разглежда това посещение като израз на междуцърковни взаимоотношения, а по-скоро като приемане на високо поставена личност, държавен глава и духовен водач на друга въобще общност от вярващи. Така че това ще бъде в рамките на един така официален прием в Светия Синод, произнасяне на традиционни приветствени слова между българския патриарх и госта, нали, който очакваме през май месец. Няма да има нищо по-особено и по-различно от това, което беше при предишно посещение. Два важни момента ще бележат 2019 година. Честванията по повод 125 години от учредяването на Неврокопската епархия и канонизирането на Неврокопски митрополит Борис за светец. В края на интервюто митрополитът благослови нова инициатива и веднъж месечно ще отговаря лично на въпроси на зрителите. Всеки, който желае, може да изпрати своите въпроси към митрополита на имейл d-ogledalo@abv.bg или на адрес град Гоце Делчев, пощенски код 2900, улица Гоце Делчев, номер 6, за предаването Духовно огледало.